ден! Айде да аплодираме Войчо Манев! Айде, братчет! Това е, защото не го аплодирате. Май не можеш. Май не можеш. Пробай да пробай. Пробай пак на другите страна. Това е циква, не го мъчи, бе! Брачет, да отидеме! Там ще стане! Аплодисменти за Войчо Манев! Брачет, най-малко да даде! Хайде, не ви чувам! Това е за първа година. Започваме да организираме Доров шоу в Тревната площ. Ще уреме, ще помаме картофи, ще съдиме. Голямата импровизация е големия приятел на БМВ и на големия автомобилен спорт. Човека, който се напълни с слава и сърца. Войчо Манев! Излезме и ступай се. Забравя да затвори прозореца и се напълни с мама. Айде, отиди.